съм Терминатор БГ и започваме с новата поредица на Майнкрафт оцеляване. С мен ще играе Мариан Скотхил. Добре, нека започваме. Аз ти имам Мариан да цепа дърво. Аз съм с тебе. Да не се отделяме. Така. Само да знаете, хора, финалният епизод на King's Road ще бъде най-вероятно утре, ще видим. Но най-вероятно утре ще го направи. Утре направо ще снимаме и втори епизод на Майнкрафт оцеляване. Сега се съсредоточим с първия. Да. Ти намери ли някаква пещера нещо? Тука? Еми, Не съм тука. Някакво островче. верно ли? Май, не знам, защото... Ако е островче, ще е доста добре, защото е голямо. Поне така го виждам. Събрахме... Колко ти събра? Аз събрах 12. Аз събрах... Чакай... 8. Аз ще Пак е събра... нещо. Да, чакай, Само да знаеш... ще направя крафтинг тейбъл. Какво? Събери 16, мисля, че е стак. 16 по 4, 64. Да. Аз Абе, събрах стак, този. за какво ти е стак? Ти. Аз направих крафтинг тейбъла. Чакай, сега си направим пръчки, Ох, ти кирка. пък имаш нещо. Чакай, ще хоста сега да събера бързо камък. Нещо, тук не виждам пещери. Мисля, че това е остров и съм даже сигурен. Не бе, или... Не. Не бе, Това не е остров. Това не е остров. Просто там сме на плажа. Там е плаж, т.е. десерт И прасе. Можеш ли да го убиеш това прасе? Къде е това? Его е тук при мене. Аз пък имам само кирка. Сега ще го убия. Нищо, пак ще стане. 4-5 удара и... Готово. 4. Хм. Кон. Кон, пази го. Не го Аз убивай. ще го яхна. Ето пещера. Вече се влюби. Влюби ли се? Да. Чакай. Готово. Трябва да намерим седло. Аз не знам тия седла всъщност. Даде по пещерите, много трябва да се завираме, за да ги намерим. Не, в майншафтовете. И в пирамидите. Да. И на Тук е още много едно тъмно място нещо. не мога да се сетя. И на тия... Гадно, че не мога да- И на спаунерите. Там те Да. се намират най-лесно от трите. Да, ма гадното е, че не може да си ги правим ние. Сеш ли се? Много гадно. Трябва да го направят някой ден. Някой нов Що така да язиш кон, трябва да... Направиха разноцветни легла, но не направиха това. Да. Че нещо какви спайкове има. Да знаете, хора, че ние играме в момента най-новата версия, която излезе скоро май, да. Така че Скоро. ако искате да я играете, защото не е официално релизната, след няколко дена ще правя клип как да си изтеглиш Майнкрафт безплатно, най-новата версия. Само ще ви кажа, че аптуйте приложението. Да. От него винаги ще ви тръгне. От Google Play, Google Play, мани ги тия. мани ги ведно. Тия сега като апдейтнаха новата версия, тя е ужасна. То няма нищо в тази версия, но и също. Половината неща не са ги включили. Тук намерих кол. Кол. Мгм. Аз тебе те чакам, не знам какво да Някаква правя. малка пещера. С коня си вървя. Ма той следва ли те? Не бе, Ти го следваш. аз го язда. Ето. Ама не го управляваш. Трябва ни седло, за кой път? Ими хубаво де. Някак си Затова трябва, после ще... Като си направим някаква малка къщичка или пещера. Аз ще Между направя. другото, аз тук намерих някакво много готино място за къща в дупка. То това е хубаво, обаче трябва да изведем някак си коня. Насам ли? Ами да. Еми направим, ако искаш нещо с дърт. Нещо като конюшня. Някаква къщичка. Нали, конете от какво се бяха привличали? Сено. От сено? Да. Ама тук па няма село. Или трябва да засадим някаква градина. Ами аз ще заседя. Еми, добре. Къде беше крафтинг тейбъл? При мен е. Добре, чакай аз. Аз го щупих. Носа камък. Ей, сега. Сложи го.
Слагам го. Това е та кокошка тук. Някаква убита кокошка. Убих я аз. И сега още един. Аре, слагай го де! Мани Ама ги тия коне. аз го сложих. Къде? Как така къде? Няма го. Чакай. Не, намери го, стой. Ами изчакай. Видях го. Добре. Тая пещера ли? Да бе, тук ама много е тъмно вътре. Я да видя. Опа, чай, че нещо стана. Никакъв... не, нещо ми спайкна. Нищо. Викаш, случва се. Кул. Чакай, сега ще направя една... Или си го? Да, тук съм взимал малко. Аз ще си направя торчове само за малко. Искаш ли кирка или... Меч Каменна? Да, искам. Добре, меч. Не. Но, като те нападнат зомбита, да не кажеш, че си нямаш меч. Аз ще си направя. Хубаво. Ма преди Чакай да ти дам кирката, не бързай. Тук. Стой. Така. Чакай, аз сега си взема моята. Добре. Като си подреда малко нещата. Моите изобщо не са подредени, ама карай. Аз ще убия тук набързо тия прасета. Аз ще убия кокошка. Я направи някаква къщичка ли, да знам. Имаш ли още камъни? Убих прасе с един удар. Имаш ли каменен меч? Да. То е очевидно. Ма не, преди нали бях с 2 удара. Да понякога се случва така, аз забравих как... Крава. Аз имам много... 2 овци и крава има тук. Тук е развъдник. Гледай какъв кон. Там има още един кон. Чакай, аз ще го обуздая този път. Трябва да си направим малка градинка. Да. Или ги затворим някакси тия коне, защото... Или зомбитата ще ги подплаши, ще ги изгонят или... Аз ще направя, стой. Само искам да убия тук малко храна. Не убивай овцата, ако намерим желязо, можем да я стрижем. Да бе, знам, аз само са и да използваме доста пъти. Крави и прасета. Айде сега тук ще направя под земята малко. Кравите, освен за млякото, за торта. За нищо друго. Ама да, обаче Пази се. От това мляко мисля, че се махаха ефектите от отварите. Например, ако... Млякото. Млякото, Мариане, аз лично съм го използвал. Аз съм го използвал и не ме кефи изобщо. Предпочитам да пия вода. Водата е по-готина. Не, аз ти говоря, че... Да бе, знам, махаха ефекта. Да. И то, ако те нападне някаква... Това е гадното. Вещица. И е много гадно, ако няма. Вещица. Мани ги тия вещици. Аз винаги, като намерим къща на вещици, винаги там се настанявам. Не знам, много Аз само един път съм... Аз само 2 пъти съм намирал. Я ти направи нещо отпред като врата. Добре. Аз съм много добър по тия. Добре. Ще видим. Но ще ми трябва много дърво пък. Тук аз имам. Ако искаш да събереш, че моето е малко. Колко? Аз имам 46, мисля, че ще ми стигне. Ще стигне. Виж къде е крафтинг тейбъл. Да, добре. Печка. Тука. Чакай. Давай. Чакай, че тук се правят торчове. Трябват ми и такива. Ще Какви? видиш колко готино ще стане. Ма не гледай, изненадай. Добре, бе. Аз тук съм осветявам. Ма не стой, тук ще го чупим. Така. Ти правиш интериора вътре, аз правя. Мен пък много дървоса ми трябва да... Запра печка. Аз после май послед нощ ще дойдеш да посъбереш малко дърво с мен. Окей. Долно да не ни убият зомбите. Да. Как сме двамата, ще ни е по-лесно. Да, ама много е гадно, ако грипър, например. Къде? Не се притеснявай, човек. Един път играх... Ще избягаме спокойно. 300 грипъра и едва оцелях на едно сърце.
Аз мисля, че е добре така. И ти къде ги намери тия грипари? В смисъл, къде ги видя? Еми, къде? В пещера? Аха, аз викам да не са навънка. За навънка, как 4 грипара навън. Ето. И супер. От едната страна е печката, от другата крафтинг. Тейбъл. Готово. Я гледай. Чакай, сега ще дойде да стои. Добре бе, Мариане. Съжалявам. Мариджани, добре бе. Тук ти си направил чудесийки. Добре, тия двата отзаде, що ли си ги сложил? Кое? Тия двата. Тоя и тоя. И тоя. Добре, така бе. Чапа толкова... Добре, ще ги махна, айде. Не, май, остиги. Така е добре. Ох, Виж аз тук как го направих. Там печка и там крафтинг тейбъл. добре. Добре. Хора, това беше всичко от първия епизод на Майнкрафт оцеляване. Очаквайте ни във втория епизод, който ще го снимаме най-вероятно утре или други ден. Ако ви е харесал клипът, цъкнете лайк, дизлайк. Ако не ви е харесал, не забравяйте да оставите един коментар под описанието. И това беше всичко от нас. Чао на всички!